Věčný Bože, vyhlašuji ve víře, nemám žádného jiného Boha kromě tebe. Všichni falešní bohové jsou nyní zničeni a umlčeni mocí jména Ježíše. Má duše, duch i tělo patří zcela tobě, vznešenému a věčnému Bohu vzdávám chválu a slávu, protože vládneš od věku až na věky, ve jménu mocného Ježíše Krista se modlím a přijímám vítězství. Amen. Боже, знам, че врагът се опитва да ме подмами чрез идолопоклонство и фалшиви богове, видими или невидими. Но аз отхвърлям всяко влияние, което не идва от теб. С кръвта на Исус разрушавам всяка крепост на идолопоклонството в сърцето, ума и делата си. Господи Исусе, Ти, който победи смъртта и обезвлади силите на тъмнината, влез в живота ми и изчупи всяка верига, която ме спира да те почитам в дух и истина. Нека всички фалшиви олтари, поставени против теб, паднат сега чрез могъщото име на Исус Христос. Свети Дух, изпълни ме със своят огън и светлина. Пречисти сърцето ми, освяти мислите ми и възпламени в мен ново желание да обичам единствено живия и истински Бог. Нека устата ми прославя Твоето име, ръцете ми да служат на Твоето дело, а стъпките ми да вървят по Твоите пътища. Вечни Боже, провъзгласявам с вяра, нямам друг Бог освен Теб. Всички фалшиви богове да бъдат разрушени и заглушени чрез силата на името на Исус. Моят дух, душа и тяло са изцяло Твои, прославям Те и въздавам слава, защото Ти царуваш от вечност до вечност. В могъщото име на Исус Христос се моля и приемам победата. Амин.